Цигуларката прие предизвикателството да изнесе класически концерт пред децата в риск от Варненския дом Гаврош. Въпреки че тази музика беше абсолютно непозната на децата от дома, тя успя да ги докосне. Тук в дневния център и в пансиона към дома в момента има 25 деца. Най-малките са 6 годишни, има и на по 17. Повечето деца са от ромски происход, затова и този концерт беше истинско предизвикателство. Цигуларката го усети още в началото, когато попита как се нарича инструмента, който носи, и чу дружен отговор. Моцартовата малка нощна музика, за която специалистите твърдят, че има възстановяваща лечебна сила, карнавалът на животните на Сен-Санс и особено унгарският танц завладяха децата. Хареса ли ти тази музика? Ти много така спонтанно реагираше по време на изпълненията? Да. Какво ти хареса най-много? Правеше. Когато правиш така ми хареса си. Кое ти хареса повече от по-бавните, по-бързите мелодии? По-бързите. Тук в дома дори и по-големите все още се държат по-детски и предпочитат да играят на въже и топка или да карат ролери. А с децата така разбирате ли се? Малко. Биете ли се? Да. Що така? Какво не може да разделите? Не знам. Дрехи, каране за дрехи, такива неща. Повечето от децата признават, че досега не са чували класическа музика. Хареса ли ти? Да, много. Така беше от най-внимателните слушатели. Да. Каква музика слушаш вкъщи? Всякакво. Каква музика се забавлявате с твоите приятели? Чалга. Деворина Гамалова живее и работи успешно във Великобритания вече 20 години, но иска да остави своя следа и в родината си. Обедният мини-концерт в дом Гаврош във Варна е единият от 8-те организирани лично от нея в цяла България. Опитът и на преподавател и доброволец показва, че колкото и да са различни хората, те могат да общуват чрез музиката. Знам колко е важно и колко обогатява това всяко едно дете и всеки един човек после по-късно в неговия живот, какво богатство е да той да познава и разбира красотата във всичките измерения, особено в изкуството, особено в музиката. И дай Боже, наистина, все повече млади хора, все повече деца да се заинтригуват. Като ги наблюдавам, много от тях се впечатлиха. Те ще запомнят тези мелодии, макар че наистина нещата бяха избрани много достъпни, много подходящи за тази аудитория. Мисля, че това ще бъде незабравим спомен за тях. Преди концерта тук се отби бивш възпитаник на дома. Прави го често от благодарност. Тези жестове на внимание радват самите възпитатели в дома, че усилията им имат смисъл, имат положителен ефект с примера, който дават и върху настоящите възпитаници. Много ни помагаха за семейството ми. За мен много раси ми направиха. Благодаря на тях, сега съм по-добре. И имам си семейство за... Работиш ли? Сега работим. Никой от работещите в дома не смее да прогнозира какво ще стане с децата, когато пораснат. Знаят, че личният избор е много важен и правят за тях каквото могат. Трудни ли са тези деца? В повечето случаи да. Да не казвам всичките. Може би от семействата, откъдето идват, от тяхната среда. Какво най-много се нуждаят? Ами от родителите си, естествено. В Гаврош в момента има и английски студенти по медицина, доброволци. Аз много обичам децата. Намирам общуването с тях много лесно и просто, защото макар да не говорим един и същ език, общуваме с езика на чувствата, което е по-директната връзка. Дали децата ще запомнят всичко от увлекателния разказ на Деворина за инструмента цигулка и някои от произведенията не е толкова важно. Важното е, че тя остави след себе си искрени усмивки.